сините, такава е днешната постройка на отбора. Родригес тръгва напред. Отново има шанс да пробива. Добър. Добре го прави Гари Родригес. Центрирана топка в наказателното поле. 3 минути на този мач. Попади към Гари Родригес. Прави впечатление, че Родригес и Лопес си смениха местата преди малко. Сега Гари напада отдясно. Добър пробив на Родригес. Продължава да бъде топката и това е нарушение. Няма право толкова близо да идва той. Гаджев. Центриране към Гари Родригес. Родригес спира топката в наказателното поле. Подаване към Базил де Карвалео и това е гол. 1 на 0 за Левски. Най-после. Това обаче успява да отнеме топката и отново тя е владение Левски. Гари Родригес. Отново Родригес се завърна по левия фланг на нападението към Нуно Пинто. Центрира на Пинто. Гаджев обаче пресира съперника. Сега същото прави Гари Родригес и ето че сините имаха възможност да владеят топката. Но Хьолер се върна и успява да владе по-съобразителен от Родригес в тази ситуация. Димов, Пинто, Родригес. Отново Нуно Пинто. Ангел финтира двама съперници към Владимир Гаджев. Хитро подава сега. Гари Родригес тръгва в наказателно поле. Родригес към Базил де Карвалео. Удар на Базил и Карвалео. Димов с едно докосване към Пинто. Родригес. Родригес има възможност да нападне. Фаркас го държи с ръка. Сега тъй не вижда това или решава, че не е достатъчно за отсъждане на нарушение. И веднага сините отново пресират. Двама футболисти на Левски опитват да си върнат топката. Лови. Към Базил де Карвалео. Чудесно се надокосване разиграха сините. Сега Гари Родригес отляво има шанс да напредне бърз. Сега Гари Родригес върши назад към Нуно Пинто. Пинто центрира. За първото по време. Сега търси на дясно Гари Родригес. Родригес сели от финтове. Двама срещу него. Няма как да ги премине, затова връща към Дърсайд. Гаджев към Дъстин Болдър. Гари Родригес. Тръгва Родригес напред, може да центрира правило в открадена отново топката. Бурмистров сбърка. Гаджев. Много добро подаване към Гари Родригес. Гари Родригес е бърз. Подаване на Гари Родригес в наказателното поле към Генко. Орачев, който се включва в тази атака. Орачев, добра топка напред към Гари Родригес. Родригес е бърз футболист. Може да овладее Родригес. Хвърли се в краката за Гаджев. Гаджев връща на Гари Родригес. Финт на Гари центрира, където Цветан Генков може да играе. Новакович към Василев. Пресече Гари Родригес това подаване и може да тръгне напред Родригес. Затвори го обаче Придюк. Родригес към Гаджев. Манкарпер. Сега Гаджев. Търси Гари Родригес. Родригес. Хубаво в наказателното поле. Добро подаване на Родригес, където е Цветан Генков. Там и Новакович играе. Генков. Диагонално подаване надясно към Гари Родригес. Свободен беше Родригес. Чудесен пас на Стефчо Велев. Родригес. Също Придюк. Връща на Христо Попади. Той за Владимир Гаджев. Отново Родригес. Попади. 15 минути до края на матча. Таворски, който влезе през второто по време. Сега Христо Попадин към Гари Родригес. Отново също него е Придюк. Тръгва Гари Родригес. Успява да го надбяга. Добър пробив на Родригес. Центриране на Родригес. Тръгва напред. Централният нападател. Напред на добре. Сега връща към Гари Родригес. Родригес може да шутира Гари Родригес. Прави го удар на Гари Родригес. Чаворски е близо до топката.